ass, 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 ass. Stop. Now make that motherfucker. Здравейте хора, аз съм Immortal и това, както виждате, е поредният епизод, втори на Tekit. Ние сме в света на Tekit и ще започнем с брането на ръбър или помня там резанчета. И в този епизод най-вероятно ще правим, ето, пак ни списа, че не сме го правили това. Ще правим генератор, за да може да имаме ток в база. Шупени си машинката. За да може да захранваме бъдещите ни машини, които ще направим в следващите епизоди. Та, взехме малко резанчета. Сега, без материали ще ви покажа как се прави общо взето генератор. Това е генератор, той се захранва от въглища. За него ни трябва една батерия, която се прави... Да, знаем как се прави батерията. 3 refined iron, след малко ще покажа как се прави, и една печка. Искам да пестя от печката, тъй като нямам достатъчно iron, а не искам бетбокса да седи на празно. Затова ще заменя тази печка с такава с обикновената си печка, която всички познаваме. Но преди това ще изпечем 3 iron, защото тук вече се пече айрона и се превръща в refined iron. Ето. И ни трябва тин. Явно нямаме тин. И затова, докато там се произвежда това, което се произвежда. Добре, сега ще печем малко ръбър. Ще слезем долу да покопаем. Трябваше в този епизод да очаквате да има портал, но тъй като с генератора малко ме обърка, най-вероятно ще е в следващите епизоди, тъй като аз исках да влеземе в недъра по една причина, за да вземем малко глоустон или светлинен камък и да направим от туня там. Сега ще покажа. Опа. На търа само не е. Това са едни червени топчета, с които въглищата се превръщат в и други въглища. Знам рецептата, но не знам как се казваше. Как се превръща? Да, трябва ни философския камък. Той се прави последния начин, затова ни трябва да глоустон. И трябва ни, тъй като доста ще се улесним и затова на мен ми трябваше да влезем в недъра, но тъй като искам в момента да се захранват машините ми, които ще направим в следващия епизод, трябва да покопаем. Но мисля, защо си хъба диамантената кирка? Това си хъба диамантената кирка, трябва да съм идиот. Преди малко гледах един клип на нашият много очарователен админ в Bombcraft, който съобщи една трагична новина. Махат ранковете в сървърът, който всички знаем, Bombcraft, и аз вече няма да съм хелпър. За сметка пък на това махат екип инвенторито и вече могат да се тролват много хора. Аз не мисля да влизам в Bombcraft, тъй като няма смисъл да започна наново да се оцелявам, като той без това след няколко седмици ще пуснат 1.8. Да чукнем здраво на дърво, да го пуснат най-сетне. Така. Това беше трагичната новина. Хора, ще спра клипа, докато не намеря проклетия тин, тъй като
не искам да си губа ценното време от клипа, защото ми е до гуша станало. Ще се видим, когато намеря малко тин. И така, хора, след кратко търсене намерихме това, което търсихме. Намерихме 5 тин, 36 копър и разбрахме поне кода на тина 256, доколкото аз поне мисля. Да. Невероятно е така. Хубаво ми стана, като го намерихме. Покопах си доста. Не доста, но покопах. О! The fuck. И сега ще можем да направим един генератор, който да ни е верен до живот. Така. Сега ще ни трябва да направим една ребатерия. Но за това ще ни трябва... Аз имам тук 2 тин, ще спечем още 2 тин, тъй като след първата ни машина ще е Марс Рейтъра. Ето. Опа. Това е Rotary Mars Raider. Това е Mars Raider, който нас ще ни трябва. Той се прави, както виждате, не толкова сложно или сложно. Да, изисква си Iron. Така че, ако можем да го направим и в този епизод, ще бъда радостен, но най-вероятно няма да можем. Така. Сега, отиваме тук и правим това, което трябва да направим. Правим 2. След това, ако не се лъжа, беше така. И имаме вече една ребатерия. Само да се върнем на генератора. Ето го. Сега 3 Refined Iron. И така. Това няма ли да спре? Съжалявам печица, но така стоят нещата. Значи това беше тук. Тук имаше 3 Refined Iron. И тук има ребатерия. Ето го. Лягаме да спим и сега да покажа как работи това. Сега правиме си. Добре, звънят ми по скайпа. Това беше малко фейл. Нищо. Той, който ми звъни, е a.k.a. Ванката. Закотри. Всички го познават. Та сега си взимаме нашия батбокс. Ето го. Взимаме и генератора. Можем да ги свържем с кабел, но не мисля, че ще е необходимо. Затова слагаме батбокса. Първо слагаме генератор. Ето е тук. И след това зад него слагаме батбокса. И ето вече това батбокс може да се зарежда. Как се зарежда? Отиваме в генератора, разделяме тези въглища и ги слагаме тук. И би трябвало това вече да произвежда енергия. Така. Тук се извлича енергията от въглищата, тук се пълни батбокса. И сега, когато имам продуктите за Марс Рейтъра, а те са да имам един машин блок, т.е. още 4 Iron или 5, да имам 3 кремък и да имам това тук нещо и тогава ще се върна. Така, хора, ето ни нас тук. Тук намерих Gold, тук намерих Iron. Тук има още Iron, бе. И сега се качваме нагоре. Въпросът е само как ще се качим. Се качваме нагоре и заглавяваме нашия Марс Рейтър, която ще ни е първата машина. За целта сега ще ви покажа
Опа. Тук май стана минно поле. Този голд няма да го печем, а първо той ще мине през Марс Рейтера, за да може да имаме вместо 4 8 голд. Тъй като това е ефекта на Марс Рейтер, но преди това ни трябва нещо наречено гравел. И то естествено, когато не ти трябва, винаги го има, а когато го търсиш, никога го няма. И той би трябвало да има и във водата. Но както казах, търсиш ли го, не го намираш. Няма си го време от клипа. Ще се върна, когато намеря малко гравел, т.е. само 3. До тогава. Ето ни. След като намерихме вече 4 кремък. То ни трябваше 3. Но нищо. Колкото повече, толкова повече. Можем да сглобим. Ето. Топа, сега ни трябва печка. За да изпечем айрона и съвсем другите буклучета покрай него. Така. През това време ще ви покажа как се прави една хитра машинка, с която се извличат резанчета. Ето последния начин се прави. И се казва 3 етап. Мисля, че към задните страници имаше една модифицирана машинка на 3 етапа. Ето я. Мисля, че това беше. Не, ето. Electric 3 етап. Ето, така се прави. Всъщност то се прави лесно. Така че за следващия епизод може да си направим една. Защото на нас ни трябва, а пък и се прави ужасно лесно. И най-вероятно ще направим един мост между тези двете, тъй като ми е Амадогуша станал да се права на маймуна. След клипа ще оправим тия дървета на там да им махна листата. Но аз мисля, че повече не ни трябва да си ги размножаваме. Имаме си достатъчно. Така. Опа. Добре се развиваме за сега. Наистина трябва да влезем в недъра. Тоти не. Няма да го печеме. Голда. Какво? Трябваше ми нещо да изпика. Ако ли не, нека... да, трябваше ни май... Нова там... Айде да започваме да сглобяваме. Да, трябва да спечеме всички айрон. Осем. Тоест не всички. Друго, ще ни трябва електрика. Да. Плюс още една. Сега да го сглобим. То се сглобя. Ето. Да, и резанчета. Значи аз просто забравих всичко. Не резанчета. Копър. Трябва ни... Колко копър ни трябваше? 3 копър. Ако не се лъжа, ако се лъжа, ще стане много гадно. Този клип, както казах и миналия епизод, ще са по около 20 на минути, 25.
Всъщност ние до този епизод имаме още 10 на минути, така че няма смисъл да се притесняваме излишно. Гадното е, че ни трябва още едно тин, за да може да направим си направим от онази там машинка. Една ре батерия ни трябва, за да може да си направим два от тези там тези, които те са, които сега ще ви ги покажа. Като направя кабелите, ще ви покажа за коя машинка става дума. И за една батерия, нали сега. Взимаме машин блока. Сега този копър, като се изпече. Ще загубим марселейтъра и ще ти покажа естествено как той работи. Той работи много бавно. Но естествено има добър резултат. Така, да, така се правеше. Мисля, че ставаше ето така. В колко съм. Значи не. Така. Добре, как се правеше? Не. Значи така. Ето имаме 7 кабела. Сега ги изглобяваме. Ето така. Пум. След това сглобяваме общо цялата машина. Да, иначе този чекъл ми остана. Кой друго ми трябваше? Сега, машин блока, двете, 3, ето, бам! И тази машина я слагаме това е доста по-стара версия, така че не става така както аз я мисля сега. Ето тук е нашата дупка. Винаги свързваме кабела там, където е дупката. И бум! И това вече сърдя. И вижте колко само бавно работи. Да, бавно работи. Няма какво да се лъжим. Но пък тук имаш едни синички. Ето. Ето тези. Се усилва бързината. Но на нас още не ни е по джоба, така че следващата машина ще ни е екстрактора. Тя се прави трудно лесно. Тя ще е в следващия епизод. Всъщност не се прави трудно. Но ще ни трябва доста кол. Но хора, както виждате, става много по-лесно да обработваме тук нещата, защото сега, като в тази печка сложим 6 тин дъст, всяко едно ни го счита за едно килче. Виждате ли колко по-удобно? Така че грабвайте текит и си правете машината. Сега аз искам да си направя аз ще се изкуша и ще си направя тази машинка в този епизод, тъй като не искам да отлагам, а тази машинка ни е необходимост.
А пък и се прави лесно. Само че ни трябва да изпечем копър. Аз съм направо целия ще го бутна в печката. Иде. И бутаме копера. Така. Сега да направим 4-3 етапа. Опала! Трябва ни още дърва. А ние пък нямаме брадва. Нищо. Не това дърва, а това дърва. Доста ми е странно защо не ми лаги текита, тъй като обикновено текита много ми лагеше преди да си преинсталирам компютъра. Но сега ми върви по-гладко и от самия Майнкрафт. Това е хубаво. Сега само нещо да обясня. Ако някой се защо живея така, без нищо, без врати, просто защото ми е по-удобно. Аз за сега игра написва, за да може да се мъничко така развия. Тъй като около мен не е богато на животни. Аз живея така. Така. Нищо. Сега ще направим още кабели. И рефайнат айрона. Значи, сякаш имам бели полета в главата. Нещо много забравям рецептите. Не съм длъжен да ги помня всичките. Ето го. Сега ще направим още кабели. Ако нямаме ръбър в играта, ние иначе нямаме нищо. Сега нещо да изхвърлиме за секунда този дърт и тази стълба, за да можем да загубим нашия 3 етап. Но естествено в нас нямаме същност. Ние имаме. Опа! Аз съм тръгнал да правя за екстрактор. Нищо. Мога ли да използвам стария? Явно не. Явно или самата рецепта съм я сбъркал. Версията на този текст е много стара и не стават някои от нещата, на които сме свикнали, което ми е проблем. Сега, ето, слагаме тук в батбокса да се зарежда и тук не остана какво да работи. Можем ли да го захранваме? Така, не. Жалко. Генератора си губи своята енергия. За жалост.
Но нищо не мога да направя, освен да копая като луд. Сега ще покажа на каква е способността на тази машинка. Доколкото аз си спомням, тя дава много повече резенчета, отколкото останалите. Така. Ето. Ето. От един път 3. Да, вече не ни дава по едно или по две, сега ни дава по 3 или 4 и пак дава по 2. Само че това не е от голям проблем. Важното е, че го имаме. Естествено, него му се вхъби много бързо енергията, доколкото си спомням. Мисля си, че за втори път обирам тази Sugarcane ферма. Аз я посадих просто така си, да си освобода място в инвентара. Така. Тук, тук, тук. Нищо няма да ми пречи по един път в епизод да идвам и да я обирам. А пък и се получава красиво. Така, хора, клипът станат вече 26 и 7 минути. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесвал, давайте ръчички нагоре. Като луди, като мене. Можете да коментирате клипа, да си дадете мнението. Абонирайте се за мен. И сега ще се такъв въпрос да ви задам, на който можете да отговорите. Въпрос ще го ставим за другия епизод. В този епизод виждате, че направихме генератор, направихме Mars Trader, който ни върши работа. Tungsten Ore още не знам за какво служи. Ще сложим сега копъра да се обработва. Къде е копър, бе? В други епизод ще наблегнем на копането пак. И надявам се да отидем скоро в Недъра. Казах си репликите, крайните, и от мен имате чао.